А сега ни, сега полицаите ни помолиха да запазим мълчание, да запазим тишина, защото се опитват да чуят гласове под бетонните плочи. Настана изключително мълчание, неестествено, на фона на събитието от последните два часа тук. Опитват се да чуят дали някой няма да извика изпод бетонните плочи. Всички, разбира се, се надяваме това да се случи. Ще бъде знак за това, че под тоновете развалини все още има тлещ човешки живот. Показахме ви роднините на хората, които са затрупани. Всички тук се молят това да се случи. Изключително е тази сцена, уважаеми зрители. Изключително мълчание настъпи това в един от кварталите на Газиентеп. Спасителите се надяват да чуят гласове изпод тоновете руини. Съседните блокове опасно са надвиснали над тази огромна купа бетон и железа и представлява истинска опасност за хората, които се намират отгоре върху нея в този момент. Това обаче не ги спира вече трето денонощие да се борят за живота на тези, които са потрупани отдолу. Беше даден сигнал в този момент. Не разбрахме дали отдолу се чу човешки глас, но издривателните действия и разчистването продължават. Това е от Газиентеп от нас, колеги, за сега. Иване, гарантиран ти, аз лично няма да забравя това, което току-що се случи на живо в ефира на BTV в рамките на сутрешния блок. Вярвам, че пък за вас като очевидци, като свидетели на случващото се, действително също това ще остане ярък спомен с толкова много емоции. Битката за човешкия живот, за всеки един човешки живот, ти каза на ръка, малко по малко се опитват да отстранят цялата тази огромна маса, бетон и железа, които са се стоварили върху хората.